Активиране на поръчка в предложено състояние. Навигация. Клиенти. Документи за клиентски поръчки. Филтър. Опции за търсене на клиентски поръчки се извършват чрез документ номер с номер на поръчка или телефон за търсене, като телефонният номер се въвежда 00359. Изчистваме търсенето до момента, като въвеждаме номерът на поръчката, която желаем да активираме. Бутон ОК. Сравняваме телефонен номер и имена на клиент дали са идентични. В случай на допусната грешка е необходимо да бъде поправена в контрагент. С ляв бутон на мишката кликваме два пъти последователно върху поръчката. Клиент. Копираме ID номер на клиента. Главно меню Бора. Навигация. Офис организация. Контрагенти. Филтър. Опции за търсене най-често използваме номер с ID на клиента или телефон за търсене, като телефонният номер отново въвеждаме 00359. Изчистваме търсенето до момента и въвеждаме ID номера на клиента. Бутон ОК. С ляв бутон на мишката кликваме два пъти последователно. Въвеждаме коректно информацията. Бутон Запис. Преминаваме към активиране на поръчката. Коментар, анотация. Вписваме дата, име на служител, информация за промяната на статуса на поръчката. Сравняваме информацията в сайта и Бора. Бутон Запис. Бутон Активен.